να πιάνεις τον μαχαλάτα. Ε, ζάτπορε τε φρετάτα, ρε. Φάνια. Didi bebe, didi tego. Chupa na taratiska. Затвори вратичка. Стерка ми сега остави кокаина. Да съм твоя кокаина. Да съм твоя кокаина. Да съм твоя кокаина. Да съм твоя. Е, само аз ли съм камертията? Е, само аз ли съм камертията?